извънредни парламентарни избори 2022. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Здравейте отново. Сега при мен е Антон Орош, който е наследник на Тодор Александров, големия водач на ВМРО. И сега е кандидат на ВМРО в София, 24-ти МИР с преференция 116 и в 25-ти МИР преференция 113. Здравейте! Здравейте! С него ще имаме много интересен разговор, главно за българската техника, на която той е фен. Събира всякаква българска техника от стара до днешна. Има голяма колекция, има награди. Но най-напред, господин Орош, да ви попитам за вашия праотец един вид, Тодор Александров. Да ни разкажете вие какъв негов наследник сте. Да. Тодор Александров е с моя прадядо, са първи братовчеди. И аз, тъй като съм правнук на прадядо си, съм негов праплеменник. Така да се каже. Да. Праплеменник, мисля, че така се получава. И тази фамилия Орош фактически идва от Тодор Александров. Да, защото той се казва Тодор Александров Попорушев. Не, ние го знаем като Тодор Александров, но той е Тодор Александров Попорушев, а пък моята фамилия е Орош. Попорушев значи поп. Орош. Орош, да. Поп Орош по всяка вероятност е това, както например имаме Поп Йорданов, да кажем. Да, да. И това си е такова от македонския край име. Точно така, да. Прадено и също е роден в Ново село до Щип. Как гледате вие сега на нашите къвги с Северна Македония? Изглежда ми доста глупаво това, което в Северна Македония се случва. Много глупаво от тяхна страна. Защото каквото и да се говори, кръвта вода не става. Не може да се изличи нещо, което е истина. Още в Древен Египет имало една практика, когато от даден владетел не са били особено доволни поданиците, а кликата около следващия владетел е изтривала името му от камъните, за да не се знае, че той човек е съществувал. Само че въпреки това ние знаем за изключително много египетски владетели, които са съществували преди хиляди години. Еми, какво да кажем пък за сега? Може ли да стане кръвта вода? Не може. Вие визуално даже малко приличате на Тодор Александров. Да, има го това. Има го, да. Има нещо в вашето лице, което е на Тодор Александров. Да, съм го забелязал в една най-известната снимка на Тодор Александров, която може да се намери. Съм забелязал някаква прилика между себе си и него, вярно е. И да, генотип си дава своето. Аз сега ви гледам като истинска звезда в момента, защото за всички нас да видим наследник на Тодор Александров е вау. А вие във вашето семейство пазите ли някакви неща? Да, имаме снимки както на Тодор Александров, така един възпоменателен лист, който е вестник, той се нарича лист, който е издаден от комитета, който отбелязва 10 годишнината от убийството на Тодор Александров. 1934 година случва това, не 10 години след убийството. Тези неща сме запазили. И има няколко снимки. Има една много красива снимка на град Щип. Има една малко известна снимка на Тодор Александров, която той е със съвсем друга прическа, съвсем различна от тази, която ние сме свикнали да виждаме. Има и много по-малка брада. И една друга снимка, която е пак панихида за него. Да. Сега, исках да ви попитам, защо сте в ВМРО, след като може би хората ще си кажат, ми това е заради лидера Тодор Александров. Не, винаги съм обичал всичко българско. Една от първите исторически книги, които прочетох, беше Младежките национално-освободителни организации на македонските българи 1941-44, която продавах книги на един уличен щанд. Тя се бях изчел за 3 дни. Една от първите исторически книги, които прочетох. А същевременно, когато още като ученик четях в учебника по история, ми стана интересна историята на ВМРО, понеже знам, че съм от македонски род, нямаше как да не потърся наследниците на тези хора в наши дни. И чрез кого се свързах? Един мой приятел, Димитър Лив се казва, когато аз продавах книги, той ме
беше, веднъж той се въртя около щанда, купи си някакви книги, започна да говори с мен, ти от къде си, какво си, що си, Орош Папорушев, Матилда, не си от ВМРО, скам, не ми искам да стана, той каза, аз познавам ВМРОзни хора и така то ме свърза. И до сега. Тук едно голямо семейство, да, и отидох на пети етаж и там Стефан Кранчаров каза, Тина, Мито и Лив ли си приятел? Казвам, да, така. Казвам. Да, и той ви е привлече. И той ми беше връзка, така да се каже. Да. А колко години вече сте във ВМРО? Ще стана 10 години сега. Да, млад човек, много интересно. Всъщност от доста млад сте влязал в ВМРО. Вече има и по-млади хора, съседени с мене тогава, които влизат в ВМРО. Например, на тази годишния поход в Пирин планина, имахме хора, които са 11 или 12 клас и те се заклеха. Те се заклеха? Да. Вау, много интересно. Някой път ще дойда с вас на тези походи. Сега да поговорим и за това, защо вие сте в тази кампания, защо искате да станете народен представител. Може би първо да започнем от генералната причина, свързана с ВМРО, и след това вече е във връзка с вашите интереси. Защото мисля, че ВМРО е организацията, която и политическата сила същевременно, която най-добре отговаря на моите търсения, моите интереси и моите убеждения. Сега, по отношение на вашите интереси, ние сме подготвили тук да покажем вашия сайт, който е много интересен, изключително интересен. Аз обожавам такива неща. Донесли сте разни предмети тук. Да. Не много, но все пак има. Това са стара българска техника, произведена при социализма. Да, аз събирам всякаква стара българска техника, започвайки от все едно кога, колкото може по-назад, толкова по-добре, до 90-та година. Всичко идеята произведено, измислено в България. Всичко проектирано, конструирано, произвеждано в България. Имам най-голямата колекция българска техника. Нали, аз не съм се стремял да стане така, обаче не и така е устроен пак нашия свят, че когато ти даваш твърде много усилия в една област, ставаш най-добрия в това. Дано са най-добрия да е, но друг няма, това е най-голямата такъв колекция българска техника. Да, никой друг не го е направил това нещо в такъв мащаб. Събирам и техническа литература, която може да ни даде информация за неща, които ние не може да хванем ето така в ръце, но може да прочетем за тях и да ги видим снимани. Покажете ни това, което сте донесъл. Сега, това е последната ми придобивка. Може да го вдигнете леко. Да. Още повече, че то реално стои така. Това е последната ни придобивка. Малко пред вас го предвижете, за да се вижда. Да, ето така. Дошла при мен тази събота. Това е част от едно устройство, което се занимава с отчитане на времето, в което служителите работят или не работят. Ето как става това. На всяка сграда, в входа или в двата етите входа стои това устройство. Всеки служител има своя карта. Това е карта за телефон автомат, фонокарта. Използваме като пример. Това са магнитни карти. Той, примерно, излиза от работа, натиска излизане. И, примерно, излиза в отпуск. Натиска пътен отпуск. И, като преди това, разбира се, е сложил картата. И това време му се учите. Като се връща, влизане и вече започва да работи. Когато обаче може да влезе и да натисне извънреден труд, тогава пък картата му отчита времето за извънреден труд. Това нещо притежава собствен процесор, а пък останалите параметри на тази система се настроят от един бюрокомпютър, така се нарича. Бюрокомпютър е един голям компютър, голям колкото бюро, на който може да се програмират тези устройства. Всеки служител има своя карта и така може да се учи. Това кога е било с тия магнитите? 1979 година. Това е било 79-та година. Да, 1979 година излиза този бюрокомпютър ИЗОТ 1001C. Ето сега ще го покажа и на вашия сайт. Всъщност това е предмета най-отгоре. Отново ще кажа съндъците.bg. Да, това е, вече му направих статията. Да, аз пиша много статии по тези изделия. И ето го тук този уред, карточетец, 79-та година. Днес и с такава магнитна карта, той е направо чудо на чудесата. Днес възрастните хора не могат да на машина да гласуват, а тогава още имало такива устройства, които натискаш едно копче, регистрирате се колко работиш, колко не работиш. След това излиза негов наследник през 84-та година, ИЗОТ 1035C, аз даже имам неговата магнитна карта.
Аз имам голяма слабост към големите и стари български компютри, защото това винаги го подчертавам. Хора, Правец не е първият български компютър. Първият български компютър се нарича Витоша, голям е колко това студио. И, колкото студио? Да, има около 5000 електронни лампи и е произведен през 62-63 година. А тези устройства дават възможност да се разкаже историята на хардуера много по-отдавна, същевременно историята на български технически постижения също много по-отдавна. А Правец не е дори първият български персонален компютър. Първият български персонален пък компютър се нарича Имко 1 и от 80-та година. За това при мен е колкото по-стар български компютър дойде, толкова повече му се радвам. Тук съм донесъл още едно нещо. Още едно нещо. Тук ще покажа много неща на сайта всъщност. Колко голяма е вашата колекция? Над 500 устройства имам, произведени в България. Телевизори, радиоприемци, бяла техника, компютъри в два апартамента. В два апартамента. Е, добре. Просто ги държите в два апартамента? Имам една изложба в Vivacom Tech Hall на телекомуникационно оборудване. И сега ще участвам, например, в фестивал на науката, който предстои, с една презентация. Правя понякога и временни изложби. Ние сега ще отворим и зрителския телефон, за да могат да задават, моля, по темата на Антон въпроси. Тук интересно, нека да разгледаме още някой в вашия сайт. Ето, например, компютърните конференции Перскомп 85-87. Какво е това? Да, това са ни компютърни форуми, които са произвеждани в България, са провеждани в България 85-та и 87-та година. Те са интересни, защото ни дават възможност да разберем за разработки, които трудно можем да сега да се допрем до тях. Например, серията компютри с повишена надеждност, MIC, модулен индустриален компютър. Може да разберем и какви компютърни програми са се използвали в представянето на прогнозата за времето по телевизията през 76-та година и други подобни неща. Тази година са 50 години от първия български електрически скутер, между другото. Да, нека да видим тук схема рядък, български монитор VKP20. Да, това не е най-важното според мен. Това е един монитор, който е използван при диспетчерски устройства. Херман 01 BG уред за вакуумиране на храни от 83-та година. Да, може да си вакуумираш храни в домашни условия. Аз значи въобще не съм чувала, че тогава имало уред за вакуумиране. Притежавам това го. Сигурно някакви само от елита са го притежавали. Намирал съм го. Два-три пъти съм го намирал. Първият не е нещо скъпо. Телефонен секретар от 70-те години. Това е също интересно. Това е, всъщност той представлява магнетофон, който е свързан към телефон. И с реле се задейства магнетофона тогава, когато някой се обади и записа съобщението. А може да бъде настроен и да изрецитира за предварително записано съобщение, когато телефона се обади. Това е също любопитно. Рентгенометърът, българската следа в Чернобил. Да, това е уреда, с който са проверявани за радиоактивност храни, напитки, дрехи, предмети след Чернобилската авария, непосредствено след Чернобилската авария. И България, това е един много важен принос на България, буквално към световното здраве, защото тогава СССР се обръща за помощ към изключително много страни, към най-мощните западни страни за помощ в уведяването на тази авария, тъй като в СССР тогава не достигат прецизни радиометри. Обаче никой не се отзовава, само България има в достатъчни количества този уред, който е произвеждан в Плевен и изпраща на СССР с огромни количества и после даже заслужаваме благодарности към нашите химически войски от съветските им колеги. Тъй че това е един принос на България буквално към световното здраве. Когато уреда се сглоби, трябва да се, ако искаме да проверим даден предмет, примерно водата в тази чаша, доближаваме сондата на около 5 см над нещо като металотърсач. Да, и гайгенлиевия брояч вътре ще отчете. А ако пък искаме да проверим качеството на въздуха в това отношение, дали е радиоактивно замърсен, на около 50 см от земната повърхност. Вие да ходили ли сте с този уред да го пробвате? Пробвал съм го, да. Сложихме му нова батерия и го пробвахме. Нямаше радиоактивност. При факта, че го пробвах у нас. БГ радиограмофон от Царство България, Адмирал,
37-ма година. Да, това е много интересно, защото често се намират радиограмофони от социализма, но не и преди 45-та година. Пък, този той работи интерес... ли? Да, работи. Свири, ако да, му сложиш да, плоча? Да, само че плоча трябва да бъде от тези, които са тогавашните, бакелитовите. Бакелитовите плоча, защото не сегашните са винилови, а пък они са бакелитови, трябва да ги... Те са по-чупливи, по-твърди и не са еластични. И разбира се, трябва да бъде на 78 оборота на минута. Сега, БГ телефонни указатели за бюро и още нещо. И първия български електробус от 78 година. Да, да, с две огромни акумулаторни батерии, произвеждани в Търговище. Вие имате ли го? Нямам го електробуса, съжаление. Аз за това... А къде стои той? За сега, значи имало е произведен един единствен екземпляр, който не може да се унищожен най-вероятно. За това аз казвам, че е необходимо да се познава техническата литература, защото ето сега, например, как ние разбираме за конференциите и темите на тях или за електробуса, без значение, че сега не може да го намерим. Обаче ние още не сме почнали да произвеждаме електрически коли, а електробус е бил произведен тогава. Бил е, сега новия, съвременния български производител на дори на обичайни автомобили, Syncars, на супер автомобили, но не електромобили. Syncars планира да се пренеси от Русе в Гюргево, пък тогава е можело да се произвеждат и в България. Да. Българска чистачка за автостъкла. Да, това е, да, нещо по-дребно. Значи, да. Той има 145 страници. По 10 статии, като сложите. Но аз имам и други, които не са публикувани там. Други ето сайки. Сега, например, само ми изкачат рекламите. Само да ги затворя секунда, извинявам се. Ето го новия български електрически скутер. Това е втория български електрически скутер от 73-та година. Има и друг от 72-та. Royal 7D. Вие тези неща имате ли ги? Не, нямам ги, съжаление. Български сервизен тестер за хард дискове. Да, това е по-специализирано нещо. С това може да се тестват новопроизведените завода хард дискове, които, например, са с големината на една пералня. За тогава, за бързо действие, за скорост на обмен на данни между компютъра и хард диска, за грешки при четене и така нататък. Ето го първия български електрически скутер на 50 години. Да, 72-а година. Снимката не е много хубава, обаче се личи, че е много най-доброто, сладък. Най-доброто, което успях да намеря като снимка за него, той е плексигласов. От фибростъкло е корпуса и това говори за стремеж да е актуална конструкцията за времето си. Тоест ние сега, когато електроскутерите са толкова модерни, ние сме произвеждали, България да. Произвеждала скутер 72-а година. Ми така да е, това е. Това е интересното. Тази година са 50 години от това достижение. 12-та година българин създава автомобил в Англия. Да, това е накрайно интересна история. На този човек казва се Виктор Витанов. Той е син на Георги Витанов, който е един от първите вносители в царство България на пишещи машини. Та Виктор Витанов е един български проектант-конструктор, който 7 годишен още емигрира в Англия и успява да конструира, да проектира и да изработи сам така наречения циклокар. Циклокара е малък автомобил с двигател от мотоциклет. И не предлагаш почти никакви удобства за шофьора, защото виждате, че е открит. Да, обаче си опънал краката много хубаво, нали? Не е с свити крака. Е, да, не е. Както сме днес. Спартанско, така е. Да. Това е най-стария автомобил, който е проектиран от българин и е заслужил статия в The Motor Cycle, което е едно много известно английско мотоциклетно и автомобилно списание от това време. Сега, попаднах на едно следващо нещо, което сте пуснал. Метеор, природа 2-4 от 81-а година, български спътник. Извинявам се. Български спътник. Да, това е втория български космически спътник през 81-а година, който се занимава с изследване на околоземното пространство.
Той и Интеркосмос България 1300 са два апарата, които са оборудвани изцяло с българска апаратура на борда, а пък на Интеркосмос България и управляващия компютър също е български. Занимава се с, например, Интеркосмос България с измерване на параметрите на слънчевия вятър, който достига до спътника. Всъщност, ние показваме тук тази техника, която е и главно по време на социалистическо време, която е доста високо развита техника. Да. Ето още един екземпляр от космическа техника. Да, да, двата, защото 2021 година бяха 40 години, нали? Но има и царство България има интересни неща. Например, Иван Бурджев, производителят на каси на сейфове, е фирмата Електронеон, която произвежда електрически неонови светлини. Всички фирми, които произвеждат радиоприемци, например, ако ушете този Адмирал. И всичко останало от... 40-та година има български трамвай произведени, преди това има още български трамвай. Така че и от царство България има интересни неща, които е хубаво да се... има български, първия български военно-полеви телефон от 37-та година, цар Борис III, CBT-37, не го има там. Тук и детски роботи, играчки. Да, има там видео, ако искате може да пуснете видеото. Да видим как ще го пуснем. Да, те ходят робочета. То ходи и маха ръчички. Те са много, много приятни. Сега ще видя дали ще успея да го пусна. Но и от царство България има неща, които не са за изхвърляне. Напротив, колкото се може по-стара българска техника, ако намерим, толкова по-добре. Да. Сега, кажете ми, защо сте чак толкова запален по тези неща? Защото, първо, както ви казах, винаги съм обичал всичко българско. Когато бях в училищните класове, любим ми период по история, за който говорихме, беше Възраждането. А пък същевременно техниката ме интересува чисто като техника. Първо ме интересуваше външен вид на старата техника, а пък на по-късна възраст ми стана интересно и вътрешното и функциониране. Някъде около 12-13 годишни четях упътванията за употреба на разните телевизори или примерно първите книги за... Знаете, издаваха се популярни технически книги, за да разбера нещо повече за нещата, които ни заобикалят като техника. И така комбинирах двете неща в едно. Тук има как работи българската моторна шина от 48-ма година. Да. Моторна шина. Искате и за перфокарта да покажем. Да, да, разбира перфолента, се. Перфолента, всъщност, извинявам се. Сега, това е хронологически втория компютърен носител на информация след перфокартата. Първо е перфокартата, после перфолентата. Ето е перфолентата. Перфолента представлява непрекъсната хартиена лента, при която информацията се изобразява чрез продупчване или не на определени места по самата хартиена лента и според това дали има или не дупка, се чете информацията. Има 5 и 8 пистови перфоленти, тази е 8 пистова. Тук виждаме една допълнителна, това е транспортната лента. По нея запчатото колело на четеца търкаля перфолентата към себе си. Ето така изглежда, например, един запис на перфолента. Да. Това е, значи, първо перфокарта, после перфолентата. След това идва магнитната лента. Това е начин да запише компютърна информация. За времето си перфолентите са доста напредничав носител сравнение с перфокартите, защото перфокартите могат да се разпилеят. Това е важно, когато трябва да се поставят една след друга в перфокартното четящо устройство, докато перфолентите не може да се разпилее, когато веднъж я захапе устройството. И така програмата може по-лесно да се изчете или да се запишат някакви данни. Тази е производство на завод Електроника. Слага се в кутия, в която между другото слага на и пудра съм виждал. И е произведена от, както и този приятел, от завод в рамките на ИЗОТ. ИЗОТ е изчислителна записваща организационна техника, някогашна държавна компания, която е обеднявала много заводи за компютърна техника. Всъщност много интересно е... Много рядко да се намерят перфоленти и аз така много им се радвам. Много им се радвате. Аз тук ще покажа още няколко неща. Има най-различни компютърни
включително и правец, първия български фонокартен телефон. Да, 83-та година. Как действа този телефон? Както има една слушалка. И по-късните му събратия. Да. Но картата е само магнитна, не е с чипа, е само магнитна. Ясно. Стар пожарогасител български от 30-те години. Ето да, ето това е нещо, което трябва да намерим. Огнебор се казва. Да, да. Вие сте го намерил само като публикация. Само като публикация, само като в една книга. Български конвертор. Това е интересно. БГ телевизор с вградена видеоигра от 78 година. Да, това година. Е София 23, да, с една вградена игра тип спортен симулатор. Аз не съм виждала изобщо как, по това време такива игри. О, имаки гейм 2, турнир, спорт. Двамата играчи имат всеки по един джойстик и играят различни видове спортни игри. Има тенис, има футбол, има волейбол, да, спортен симулатор, понеже играта, която е въгадена вътре, е турнира. Турнир е българска телевизионна игра, която имитира няколко вида спорт. Сега тук попадам на... 78-ма година е тази София 23. Да, да. Автобус Чавдар на ВМА е единственият мобилен център за кръводаряване в България. Да. Тази история нашумя по време на коронавирусната пандемия. Този е произведен в един единствен екземпляр, обаче за разлика от електробуса е запазен. И къде стои този? Във ВМА. А, във ВМА стои. ВМА като музеен експонат. Не използва се, точно това е написано там, че още се използва. Още се използва. Защо не? 40 години Имко 1. Ето това е българският персонален компютър. Да го покажем. Да, това е първият български персонален компютър Имко 1. За разлика от някои информации, които циркулират, той първо не е копиран от никъде директно, а е самостоятелна заработка на българските инженери. Второто, което е, той е готов 80-та година. Заработката почва 79-та, завърша 80-та година. Така че 2020 бяха точно 40 години. Монитора първо е телевизор София 31, после става телевизор София 31 без тунер. И се използва по този начин. Външната памет е магнетофон. Добре. Няма още не се използва флопи, а магнетофон. Тоест на една касетка записвате програмата. Малко е досадно, защото трябва да чакате, не знаете, т.е. с последователен достъп. Както на времето е песните, трябваше да превъртаме, за да стигнем до тях, така и случая, за да стигнеш до програмата, трябва да превъртиш. Какво се случва, когато на хората им става много досадно това? Ами появяват се флопи дискетите. Да, имаше тук и едно флопи, но аз го прескочи. Има едно флопи там сложено, което е просто по-рядко като външно флопи, затова съм му посветил специална статия. Тук има доста забавна българска полицейска радиостанция Микрон от 67-ма година. Тя не е само полицейска. Тя въобще е използвана въобще на всякакви места, където трябва да има спешна връзка. Например, в големите строителни площадки, в заводите, ако някой се намира навън на нея до бюрото си, може да я носи. Между техническите ръководители и персонала, например, може да се използва това. А тук има снимка на някакъв изчислителен център. Да, изчислителните центрове са всъщност в предприятията и към общините и да, тези две категории, са залите, в които се обработва информацията, която постъпва от предприятието, статистическата, от общината, данни за някакви действия, които са извършени, какъв резултат са дали и така нататък. Например, в болницата колко бебета са проплакали, в парка колко дървета са отсечени и така нататък. Това е статистическа информация. Тя се записва било на перфоленти, било на магнитни ленти, най-често на магнитни ленти и на хард дискове, които са големи колкото една пералня. Отгоре се зазика от днешните харддискове, вдига се тук капака, слагат се дисковия пакет, като една торта с много блатове, си го представете, и маха му се капака и се включва. Затваря се капака и започва да записва. А тук попаднах на една картичка, ми се струва, телеграф без жици. Първата БГ радиотехническа книга. Да, първата българска радиотехническа книга, телеграф без жици, така се казва. Това е изследване на тази книга. А това е самото изследване на книга. А каква е тази мацка отгоре, такава шармантна на снимката?
Това е, така го видя художника. Нещо, което художника е искал да, да изобрази. Вие това сте вие на разни изложби. Да. Децата много се радват, между другото. Забелязвам, че когато отидем някъде и показваме българска техника, децата много се радват. Няма забравя на един форум, мина едно дете и каза, искате ли... Не, едно дете запита, как работи грамофона. А Ду каза, искате ли утре да ви донеса любимата си плоча? Любимата си плоча. Значи вижте как, как му щака... Да. А ние смятаме, че... Слушал плочите, има и любима. А то смята, че не, нищо чудно, а ние смятаме, че не ги интересува. Всичко може да им е интересно на хората, ако им се обясни както те ябва. Ако, им се, ако го направиш по, да, да звучи познато и интересно за него и после допълниш към това нещо ново. А всъщност интересното е, че ние можем да се похвалим всъщност това, което вие правите тук в този сайт и във вашата колекция. Ние можем да се похвалим със страхотни неща в техниката. Изключително интересни неща има. Например, космичен, например, до 2009 година най-добрите снимки, които НАСА разполагаше на Фобос и на Марс, Марс и пътника му Фобос, бяха направени от българския, българския космически апарат Фобос. Да. С по-точно българското в него е видеоспектрометричен комплекс Фрегат, който го навигира и който снима Фобос и Марс. Да, много рядък правец 8E с цифров клавишен блок, да. От 85-та година. Да, вижте, в този сайт има неща, които са написани така, че са интересни главно за колекционерите. Просто има правец 8E, който който най-често е без цифров клавишен блок, обаче в случая съм намерил такъв, който е с. И за това е написано така. Странен BLG програматор за 8-битови EEPROM чипове. EEPROM чипове, да, по този начин може да се програмират. EEPROM е чипа, който носи заводки записаната програма на компютъра. А всъщност повечето... Служебна. Повечето от тези експонати тук са компютърни. Да, най-много са. От един известен период станах така, защото ми стана изключително интересно да се вглъбя в тази история и започнах да пиша най-много за това. Но преди това има много писано за радиа, много писано за телевизори, много писано за бяла техника. Ако дали там 20-30 страници назад, ако разгърнете, ще видите. А български банков компютър? Да, има, да. От 83-та година? Има, да. Да, това е по-усъвършенствания. ИЗОТ 1000 и колко цепища? И 25C. 1025, да. Пък първият ИЗОТ 1031C. Да, това е компютър за банково обслужване. Може да се запомня информация за всяка операция, може да се прави резервно копие, всеки клиент си има партида. Интересното в цялата тази история, че сме го имали още тогава. Да, точно това е любопитното. Точно така е тази дама там, тя е банкослужителка. Бях пуснал един шеговит пост във Фейсбук, бях поставил тази снимка, бях написал първата българска машина за гласуване вот едно. И няма да си представя колко хора се вързаха. Аз обаче написах хора, това е майтап. И сега да не създаме фалшиви новини, това е майтап. Но това ме води към нещо, което тук съм написал, понеже аз си мечтая за един музей на техника. Тук съм написал как може да изглежда той. Да. Например, може да имаме една зала с експонати. После зала за презентации, в което може да се говори, например, за космическото минало на България. Пространство за работилници, в които може да се сглоби и разглоби металотърсач и компютър. Малките деца могат да го правят, за да видят как функционира, да се учат чрез правене. Може да има и мултимедийна зала, където може да се пусне стар компютър, да се играят компютърни игри, да си напишеш името чрез код на перфокарта и на перфолента, може да се гледа черно-бяла телевизия, може да се сложи български противогаз. Аз имам един български противогаз от 37 година, може хората да слагат такива негова реплика, разбира се. Може да се поговори чрез български телефонен секретар от 78 година, този, за който говорихме там. Тоест, може би един истински мултимедиен интерактивен музей.
И това е всъщност голямата им мечта. Аз съм сигурен, че ако ние някога имаме министър на културата, тази мечта може да стане реалност. Ето го трамвая. Някои важни подробности за българските трамваи Комсомолец. Да, така е, да. Комсомолец. Да, тогава има мотиви с тези имена Комсомолец, Космонавт, Република. Но той произведен в България ли този трамвай? Да, в трамвайния завод 6 септември. Уау! Много интересни горе неща. Първата българска машина за хот-дог от 80-та година. Да, така е. Който каза, че нямало хот-дози, да дойде да опита българския специалитет хот-дог с кебабче. Как така да няма? Ето я. Даже има и разширен вариант, който е с... В Кюстендил имаше такъв завод, който занимаваше с производство на всякакво кухненско оборудване. И професионално. Има професионална машина за хот-дог, която е с 6 или с 8 шиша. Това е за когато има опашка отвън. Да, да. Да, тази, която е в стаите, тя е домашна, а онази е професионална. Ако има, ако има опашка, да, ако се използва в бърза кухня. Сега, това е последният проект на сградата на ИПК Родина. Да. Това са тези сгради, които ги срутиха, които нали ги събориха, така? Да, събориха, да. Въобще да си дава сметка за какво може да се използва. Това е бетон марка 1000. Това е изключително здраво нещо. А вие сте попаднали на целия този проект? Да, то... От 76-та година? Не, 2007 е последния проект. Mm-hmm. 76-та година са сградите си. Като идея е възникнал, да. 76-та. 2007 трябваше да бъде сграда на НАП. Всъщност НАП после си направи сграда малко по-нататъка. До днешния София Тех парк се намира. А защо се стигна до краха на и на ИПК Родина, и на... цялата ни тази БГ техника? Защото много хора искат бърза печалба, без да знаят как да управляват едно производство. А това нещо някой го е направил, за да печели от него в дългосрочен план. А изведнъж, когато се сменя собствеността, новият собственик, ако не иска да печели, по-лесното е направо да разпределя за скрап всичко. Защото не е имало мислене в дълготраен аспект. Ето, какво да се използва нещо, което е готово и което вече работи? Тук има и обучителни някакви програми. Да, има, да. Това са за тези програми, обучителните за училищата, нали? Да, в момента може евентуално човек да седне и да се опита да влезе в този компютър. Тази ли? Да. Това е насочено към хората, които искат да реставрират стари български компютри. Ето още един. Как да свържим два телевизора върху компютър правец? Да. Това е насочено. Как да запишем програма с дискета в компютър правец? Да. Всъщност, децата смятат ли, че ще имат интерес към такива неща? Те вече имат. Значи, аз съм виждал демонстрации на български компютърни игристари, в които децата се избиват да се наредят пред компютъра. Защо за нещо то старо, даже, когато те се интересуват от нови неща? Забавно им е. Зависи как им е представено. Ако хората не се интересуваха от стари игри, например, и нямаше да има емулатори на старите 8-битови игри в интернет. А факт е, че ги има. Попадам на нещо още по-шокиращо. Запознайте се с MP70, официалната маска на коронавируса в България. MR70, маска респираторна, как? С филтрите от Тензух, как това е? Това е страхотно нещо. Тя прилича на... Нали тогава я освободих от държавния резерв, огромни количества, за да се пазат някои определени социални групи, служителите на градския транспорт, полицаите. В смисъл и сега използвам. И сега, да, и сега може да си купите такава. Може да си купиш Но така? Да. Аз откъде съм я взел? А, не знам откъде. Ми, купил съм я. Мислих, че е нещо старо, антично, което... Тя е антично, но още я има. И се продава. Освен това, гумата колко е... Колко струва? Между 5 и 10 лева. Гумата е качествена и поради тази причина още е използваема. Не се е разсъхнала. А кога е произведена тя? След 70-та година. Сега вече не се произвежда. Сега не се. Но все още ги има и се могат да се продават. Има ги, да. Просто много големи количества запуснати. Много интересно. Това с коронавируса вече беше... Официалната маска на коронавируса. Черешката. И понеже тази статия беше написана точно когато почна кризата, аз на статията съм написал нещо подобно на... дори да не ви тя непосредствено, запазете си я като един спомен, който всичко това приключи. Да.
Много хубаво. Нека да разгледаме още... Тогава, защо официалната маска на коронавируса в България? Нали, тогава генерал Мутафчийски я показа тази маска на един от брифингите и затова стана официалната маска на коронавируса в България. Ето, най-после намерихме този уред от Царство България, марка Едисон. Това е електрическия чайник. Едисон е фирма от Царство България, която от 30-те години, 34-та година е основана, която... Но е българска. Българска, просто така се казва Едисон. Как сега са Project Smart Devices Enterprise и не знам си какво си още. Тази джаджа, това е електрически чайник, който е от тази фирма, от 30-те. Имам всичко важно от българската битова електротехника от периода на социализма. Имам дори първата българска яйцеварка. Обаче, ако някой има българска битова електротехника, печки, котлони, UT от Царство България, от период 45-та, сега дано знае, че са оттам, понеже не на всички има печати и марка, нека се свържи с мене, ще бъде подобаващо възнаграден. Търси се. Така ли? Да. Всъщност, вие имате голям форум, където различни хора предлагат всякакви неща, пишат. Да, пишат там за ремонт на това, на онова. Има и раздел борса. Тоест има голям интерес към тези вещи. Да, има хора, които си колекционират, но има много хора, които са профилирани в една определена област, докато мен ме интересува всичко, що е българска техника. Всичко? Да. Но то трябва да работи или може да... Не е нужно да работи. Това са излишни капризи. Все пак толкова отдавна са произведени тези неща. Не може да си позволим да бъдем толкова взискателни. Важно е да е запазено в своята цялост. В моята книга, голяма книга за българската техника, която има две издания вече, включихме, например, първия български локомотив. Включихме, например, вие сте минали сигурно през тази статия за фабриката на вагони, за вагони на Стоян Танасов. От 22-а година. Първата българска фабрика за вагони. В интерес на истината попаднах на тролейбуса. Първия български тролейбус да. От 51-а година. Да, той е доста по-късно, да. Накичен с портретите на Сталин, Георги Димитров и Вълко Червенков, доколкото виждам. Е, такова е времето звезда. Всяко ново нещо. А къде е този тролейбус? Този не е запазен, но от по-късните модификации ТБ-52 или ТБ-54 има един запазен. Но не е първия. И накрая вижте електрически мишени за стрелба от Българската народна армия. Електрически? Да. Тоест като го гръмнеш? Като гръмнеш може да падне и после пак да се изправи. А, ясно. Той е включен някъде. Не помня вече, отдавна съм го писал. Да, трябва да, да се види. Не може да не точно така. Трябва да видим там какво пише. Добре. Кажете накрая нещо на зрителите, което смятате, че е важно за тези избори. Във връзка и с вашия интерес. Чувам много хора, които казват, няма за какво да гласувам. Не е вярно, има. Ние българите много често казваме, за какво да гласувам, като тези няма да влязат. Да, обаче дали тези ще влязат, го решаваш ти. И ако ти и още 5 човека решат, вече правят нещо. Затова гласувайте за ВМРО. Помислете колко много неща, с които други хора от политиката сега се хвалят, ние първи сме ги предложили. ВМРО. Благодаря ви. Бюлетина номер 5. Благодаря много и желая успех за музея. Благодаря. Ние ще го отразяваме. Благодаря ви. Ще се видим отново в понеделник. Извънредни парламентарни избори 2022. Купуването и продаването на гласове е престъпление.